На 23 юни в община Златица се проведе 17-то издание на турнира по класическа борба Стоян Николов. Зала Гроздан Шентов, професионална гимназия Златица, за поредна година събра най-обещаващите млади състезатели по класическа борба от страната. В турнира взеха участие около 80 състезатели от 12 отбора, които бяха разделени в 4 възрастови групи. Турнирът започна с изпълнение на химна на Република България и приветствено слово на Радка Иванова, председател на спортен клуб Стоян Николов Златица. Приветствие към младите борци направи и кметът на община Златица Любомир Цветков. Уважаеми жители на община Златица, гости, скъпи спортисти, приветствам ви с добре дошли на турнира по класическа борба Стоян Николов, град Златица. Този турнир стара традиция. Пожелавам на всички вас много здраве, много професионални успехи и нека днес да покажем спортменство между вас и най-добрия да победи и да вземе купата. Сред гостите бяха кметът на община Челопеч Алекси Кесяков, децата на патрона Стоян Николов, Даниела Николова и Николай Николов, Младен Медаров, председател на Общински съвет Златица, директорът на професионалната гимназия Величка Баланова, европейски, световни и олимпийски шампиони в борбата, общински съветници и други. Всички те получиха подаръци за спомен от събитието. Турнирът беше рефериран от съдии от най-висок ранг, като главен съдия беше Николай Николов. По традиция, златишките борци от спортен клуб Стоян Николов се представиха на най-високо ниво. Много от тях показаха изключителни умения и майсторство и завоюваха 14 медала, сребърни и бронзови, в различните категории на турнира. В категория за деца до 26 кг победител стана Мартин Дачев от Враца, в категория до 32 кг Денислав Стоименов от Самоков, в категория до 35 кг Огнян Бургазов от Оряхово. В групата на момчетата от 35 до 85 кг най-много първи места завоюваха състезателите на ЦСКА. В категорията юноши до 52 кг победител стана Галин Фурнаджиев от Карлово, а в категорията до 82 кг Йоан Кесяков от Златица. С купата Стоян Николов бяха наградени децата от спортен клуб Стоян Николов за спечелените от тях най-голям брой медали в турнира. За най-техничен състезател на турнира бе определен Янко Стефанов от Самоков, а приза за най-резултатен състезател взе Валентин Начев от ЦСКА. Голямата награда пояс Стоян Николов бе връчена на Йоан Кесяков от спортен клуб Стоян Николов Златица. След завършването на турнира, делегация от състезатели, треньори и гости поднесоха цветя и се поклониха пред паметника на патрона Стоян Николов в центъра на Златица.